Добре дошли в нашия канал! Тъй като много си обичаме Лина, за това решихме да направим пак видео с нея. Да ви седят в леглото. В леглото и всъщност толкова много я обичаме, че решихме да прекараме цял ден с нея. И в този ден Лина ще ни превърне в самата нея. Ако някой се е чудил как да стане Лина, това видео може да вижте степ бай степ туториал как да бъдеш Лина. Това е наръчник как да бъдеш Линшо. Добре, сега трябва да ходим да пиеме кафе задължително, защото аз не мога да оцелея без кафе. Добре, Хайде да пиеме кафе. Let's go! Вау! Ние да направим кафенца, които се мачват. Между другото, втора стъпка да сте Линшо, трябва да казвате слей през цялото време. Буквално на всичко трябва да отговаряте с слей. Хриси, как се чувстваш днес? Слей. Нина? Яни ти? Слей. Нина? Окей, понеже Яни в момента е с червена коса, както бях аз преди, като бях ето така. Ще я направим както съм аз на тази снимка, горе-долу това ми е инското за нея. Лина първо ще гримира Яни. Ти как се чувстваш от този факт? Принципно не съм много фен на други хора, които да ме гримират. Не ми харесва никога. Обаче... Да слагаме кремче, понеже е много сухо кожата, да не се лиши коректора. Няма да изслагам фондиоте, само коректор, понеже аз не си слагам фондиоте. Искам да забележите колко голяма колекция има Лина. Фондиото? Да. Да. Сега сме професионален салон. Аз ще направя веждите. Защо си стресирана? Аз никога не си правя веждите. Сега ще ги направя точно така, как си ги правя. Ще ми правиш ли цепка? Да. Даже пирсинг, че ще ти сложа. Лина веднъж ме гримира по време на двоен живот. И там бях изцяло бяло, сега съм изцяло в черно. Лина сега слага нитки на Яни. Вижте колко сладка става човек. Приличаш на елче. Не. Добре, сега ще ти слагам очна. И понеже ми е по-лесно с маркер, обаче този е свършил, ще слагаме така. От тази върху маркера. Нека бъдем рачет. Еми, така се прави понякога. Лишо не е перфектно и луксозна през цялото време. Става напрегна. Това е добре. Леле, усещам колко е дебела. Добре, сега знаеш какво искам да направиш? Не. За да ти направя втората. Ага. За да ми дойде хубаво на дясната ръка, искам да се обърнеш и да ми легнеш в спотетка. Хайде, мами? Мами? Топа, затвори окото сега. Е, това е истината. И тебе ще те карам да го правиш. Нямам търпение. Чакай да не има капа. Точки очна линия по лицето. Не, само за това ме плювна. Яни, готова си. Сега ще ти покажем едно огледало. Ще ти покажа огледало. Покажем едно огледало. Не знам как се чувствам. Много си сладка. Готова ли си? Не. 3, 2, 1... Вау! Да ви снимам една до друга. Тя не казва нищо! Не знам какво да кажа. Не знам как се Реално си чувствам. приличате. Тя да се види. Лина се е справила много добре. Реално тази очна линия изглежда много по-добре, като имаш истински мигли, а не такива някакви кафявички. 4 кафявички екстеншън, 4 това е. Искам да й сложа хубави истински гъсти мигли, ама тя не ще. Не, че не искам, просто ще... Тя има косъм по косъм и затова. Да. Да, после не мога да махна. Кефилите това. Трябва да го свикна. Реално, без очната, ще да се харесам повече. Знам. Просто ми е много дебела. Да. Не, човек, сочната си много хубава. Точно Нали? очната Ме ти го прави кефи. цяло. Малко е крива. Иначе целият ти вид реално ти прави очната. Като си затвориш очите, не изглежда крива. Да. Нали? Мале, много е трипи, човек, защото това е моя грим. Устните много ми харесват. Колко му даваш като цяло от 1 до 10? От 1 до 10 му давам към 7. Добре, а колко му даваш за accuracy? За accuracy 10 от 10. Добре. И веждите не са лоши. Просто аз не съм свикнала да се виждам с вежди. Айде ти си. Нямам търпение просто. Много искам да видя как ще се глеждам като Лин, защото ми е била детска мечта. Аз по тебе ще си приличам защото повече. сме много бузести двете. Официално започнаха. Мъжоти ме вече тук. Чувстваш се много хидратирана, нали? Да, между другото. Капето крем. На Avon Baby. Чувствам се сякаш съм била на плащ цял ден и са ми сложили такъв хидратиращ крем. Блескаш. Добре, за нос контура трябва да станеш една срещу мене.
Добре. Цял процес е, хора. Ляскавото отдолу, най-важната част. Дойде време за очна. Винаги, когато някой ми прави грима и най-много ме страх да стигнем до очната, защото никога не се харесвам. Никога. Сашо, Та може да ми е първия път, че видим. Вижте го малкото Барби. Мале, много яко и става очната, човек. То Барби е точно. Само ме дразни. Линчо Барби. Линчо толкова се гордее с дизайна си, че чак пусна сълзи. О, да, си изреваш живота, човек. Много прилича на тебе. Финален резултат. О, гад! Обаче аз знаеш ли какво изглежда? Не е нормалната Линшо, изглеждам на Линшо, като беше малка. Добре, като цегнатата вежди на тебе стои. Айде, трябва да цепиш веждата. Приличаш повече на Валерия, така. Мале, много си сладка, човек. Изглеждам повече на Валерия, така. Направи очите просто е как громадни. Но са яки. Ти наистина приличаш на аниме характер. Трябва да научи как се правят така очите. Кефът ли те очите? Да, но ме кефа очите. За първи път ме кефи очна. За първи път ме кефи очна. Хора, харесва и очната, не мога. Аз съм много доволна от себе си. Много ми харесва. Верно, мога. Аз нямам тръпчинка по принцип там. Следващата стъпка от това да бъдеш Линшо, да снимаш TikTok неща. И сега ще не снимаме много TikTok-и. В момента снимаме официален Линчо TikTok. Ще излезе в канала, така че отидете веднага да последвате Линчо в TikTok, както и нас двете с Хриси, защото много се стараем там. Ми вместо да ядеме в момента снимаме. Не сме умряли от глад, хора 5:30, не сме яли нищо. Не сме яли цял ден. Това изисква dedication. Затова тя винаги е закъсняла. Това е моя живот, аз наистина просто не ям. Снимам TikTok в без време. На кое точно трябва да изскочите? Тук е на първото. След първия тон, след това. Сега се едно някой ме гледа, човек. Тежка е работата на тиктокерите. Кръста не е същия. Поддава да всичко сега. Я. Може би трябва да изкочите на О. Да, Нищо, че е по-рано. Не трябва да горе. Добре, стига това. В момента снимаме траекторията на дупето на Лина. Ето това е. Добре. Да. 3, 2, 1. И не го почваш на време също. Сега като е най-истинска Лина, тя яде за пръв път към 5-6 часа, в момента е 6. Така че ние ще ядем Аладин. Сме опанали. Ай, рянчето за махмурлука. Време е за малко хапване. Като няма кое може да отворя, Риана. Дай на мен. Даваш на Яни. Успях. Младе човек. Браво! Няма. Гори ми ръката. Виж, аз ти помогнах. Сега трябва да преминем към облеклото ни. В момента реално си мачваме, но принципно Лина изглежда доста по-различно от нас. Да, обаче това си нашите стилове. В смисъл... Отиваме си, обаче сме различни стилове. Трябва да станем Лина стил. Трябва да станем Лина. Започваме с... С Хриси, айде. Започваме с тебе. Ох, човек. Толкова много possibilities си имам в момента. Избери ми нещо, което е твой стил, обаче мислиш, ще ми седиш добре. Ще ти дам един айконик аутфит. Така, този панталон ще ти е грамаден, защото и на мен ми е грамаден, обаче го хващам с колан. Ще те направим розова. Като Барби. Ето това топче. Слен, добре. Ще ми изкачат циците. Искаш ли дарк? Какво да кажеш? Искаш ли курсета? Ако ми стане... Искаш курсета? Ако ми стане... Как Айде. стане? Получавате много секрет глимпс в Налина гардероба. Гледайте, прекалено много. Чакай. Сторихте твоя аутфит, заповядай.
Благодаря! Кажи ми, ако са ти големи тези. Добре! Супер! Опа! Опа! Айде! Я да те видим. О, мага! Това е да отият! Лина падна чак на лампата. Светнах лампата 60 пъти. Лина реагира на О, Христи. мага, човек! Тя буквално ме виша. Мале! Това е коник. Аз съм била в Барби версията на Лина. Яни е год версията на Лина. Много год. Сега е време за аксесуари. Така, ето ти този на тебе, да ти ходи на колана. Мерси. Ето ти на тебе. Ба, цяла кутия с чокери. Човек, само чокери. Ето ти то с бодлите на тебе да ти ходи на курсета. На тебе ще ти сложи още Тя ни изглежда много изплашена. Още чейнове за Яни, на тебе е това. Лина ме гизди. Какво пише тук? Не мога да прочитам. Baby girl пише май. Това изглежда огромно. Нали? Омага, човек, това е уникално, обожавам. Това са оригинални чейнове на Линшо, бити с нейната ръжда. Яни е много изплашена в Много момента. специално в момента. Яни, как се чувстваш? Изглеждаш много изплашена, само че всеки момент ще побегнеш. О, вау. О, вау! Трябва ти дълги чорапи. Тия са скъсани, ама са точно. Трябва да са скъсани, това е задължително. Иначе как ще те питат по улиците, що са ти скъсани чорапи? Това е моето ежедневие. Омага, имам още нещо за тебе, Яни. О, не! Ай, петата е скъсана. Да, целият е скъсан. А ще слагаш и някакви вериги тук. Искаш ли? Ти си Барби? Чувствам, че ми е гол корема. Слагат ми оковите. Така. Да дрънкаш хубаво, като направиш. Това започвата ли? Много е тежко. Не знам, не съм се урумана. Слей, много сме сладки човек. Буквално сте Линшо. Слей бести, кажете слей бести. Слей бести! И така, вече сме 100% Линшо и като една истинска Линшо ще отидем на дискотека заедно в момента. Не в момента, след малко. След малко. Но Трябва малко да се забавим и трябва да закъснеем, иначе няма да сме истинска Линшо. Аз не закъснявам толкова. Понякога. Значи, аз съм точно. Просто живееш много далеч. Така е. Отнема много време. Добре, вие как се чувствате като Линшо? аз се чувствам много готино. Чувствам се силна. Силна, независима жена. Това е. А ти? Аз се чувствам, че едно съм с косплей. Ти изглеждаш малко. Вече ми хареса повече, ако е без ръчетето. Някакси не е моето, обаче... Да, и аз трябва да го рисувам вече. Това Да. се просто на старите снимки. Да. Аз не знам как се чувствам с очната, точно и с ръчицето и това, но всичко друго много ми хареса. Даже мисля да започна така да се правя нос. Не ви сложихме мигли като моите, ама... Навън валеше. Благодаря много, че ни гледахте. Не забравяйте да се абонирате за канала, да харесате видеото, да отидете да ни последвате всичките в TikTok, защото 100% съм сигурна, че в момента, в който гледате това видео, ще има изключителни видеа онлайн. О, да, ние снимахме много. Профилите. Така че... Бай-бай!